Трета част. Не ми се говори. Да започвам. Глава. От първи път глава разгеле. Тяло. Крака. Това са краката, просто забраня да сняма. Добре, ръцете. Аре. Другата. Добре. Детайли. Добре. Още детайли трябва. Така. Лице. Добре, оцветяване. И така. Още детайли на крака. Така, готова съм с спин. Следващото... Абонирайте се за втора част и чао!